Добре дошли в уречения час на хората и конете. Предстоят минутите на предаването Конете на България, в което ще видите. Отличените с най-високи оценки – жребци, кобили майки и млади кончета от породата Дунавски кон на ежегодното национално изложение. Годишните награди на Международната федерация по конен спорт и среща с конегледача на годината, избран от ФЕЙ. В края на епизода и анонси за две важни събития към стопаните на коне от породата български тежковозен кон и към запрежчици, треньори и собственици на препускащите рисисти коне, отглеждани в България. Останете с нас, както винаги, бро, прелива от коне и хора. С кон на сърцето, в дунавски вариант. Така перефразиран, нашумелият успешен български сериал абсолютно се вписва като заглавие на таз годишното национално изложение за коне от породата Дунавски кон. Обединяващото във филма и родната ни порода е името на река Дунав. Както и да се заиграваме с думите, истината е, че един филм се твори и реализира за месеци или за години, а една порода за десетилетия. Като на филм мина и събитието, което се проведе в 26-я ден на ноември на конната база в Божурище. Пристигнали от цялата страна, собственици на черната перла в българското коневъдство се виждаха по чудесен повод и разменяха поздрави и истории в конюшните, часове преди официално да се открие 12-то национално изложение на породата Дунавски кон. Истинска празнична суматоха преди събитието. Пристигат конете, настаняват се в боксовете. Ето, че най-ранобудните, които най-вероятно са дошли по-отдалеч, вече са тук. Здравейте, да ни се представите откъде сте, с какво конче идвате. Спас Ненов се казвам, град Стамбулийски, област Пловдив, жребец Лохан. Разкажете ни повече за него. Майка Картинка, баща Локатор, на 5 години. За първи път е на изложение в Жюрище. На какво се надявате при оценяването? Всичко зависи от жюрито. Най-хубавите коне би трябвало да бъдат най-отпред. Сега, за всеки стопанин коне е най-хубав. Разкажете ни малко повече за нрава на жребеца. Много кротък. Коне е много кротък, нямам проблем, но като имаш жребци покрай него, си пази територията, може би. Да. Като мъж, представи ли. Кончето е родено при Илия Дамянов. Аз съм го закупил на 6 месеца и си го отглеждам и до днес. И се надявам да го отглеждам дълги години, да е жив и здрав и вероятно да изкарам кончета от него. Да, жребец производител. Лицензирани в каталога на Дунавския кон. Не може всички кончета да бъдат жребци, нали? Все пак трябва да има подбори на тях, кой какви кончета дава. Нали? И затова се тестват, затова се проверяват. Да, затова са и изложенията. Здравейте, казвам се Николай Николов от село Стомник съм, Софийско. Идам на изложението с две подрастващи кончета. Кобила Райза на 3 годинки и Мейза на годинка и 6 месеца. За първи път ли посещават изложението? Не, за втори път идвам на изложение. От 2014 ходих с Кобила Захира първа на Банкия. И от тогава не съм, но тази година се реших да участвам. Че всичко е едно удоволствие, което идва отвътре на човека. Еми не, просто да видим кой в коя насока се стара да работи. Караме на различни... Да, коневът е силно казано да съм, но любител. Караме на жребци от Райза, е от Ноню жребец, Рабо. Другата е от Метеш. Пак има кръв през Нониус, да прочистиме кръвта малко. Друго и да видим как ще ги оценят. Да видим на какво ниво са. Да знаем в каква насока да продължаваме. Освен че очаквате оценки от експертното жури, има ли някаква вътрешна конкуренция между другото между стопаните, които съответно отглеждат жребци и кобили? Винаги има конкуренция. Всеки иска неговото да е най-хубавото, най-доброто. Но всичко това става с времето. Трудно е. И е дълъг процес. Много дълъг. Значи едно конче става, за да го видиш какво представлява, става на петата година. Оформен кон, дали ще е жребец, дали ще е кобила. Така че е трудна работа малко това. Но кой как се насочи в живота, кой как го дърпа отвътре. Аз съм от малък, от 10 годишен, даже и по-малък. При дядо ми имаше дунавска кобила едно време от конезавода закупена. И оттам така съм се запалил и 46 години съм не е спирал да има конфиденс. Имате ли наследници, които вероятно... Малкият е той там, къде тупа.
Той е по-големия, има така желание, язди, впряга с мене, помага общо, взето, храни ги, гледа ги, тупа ги. Има желание за тази работа. В нас специално само дунавци се отглеждат. Имаше една по-стара кобила, тя беше там от дунавска кобила и от друг жребец, но черен кон, по принцип, винаги има от черен кон в нас. На това се държи особено, черни да са ни конете. Сега за дунавците, аз впоследствие се запалих от, може би от 2000-ната година ли вече. Бех изкарали от конезавода, от Клементина, такива жребци. И имаше по селата, беха накупили и така тогава вече ми много навлезнаха в кръвта и просто се като влюбих се в тази порода. И сега други коне харесват ми, но нямам интерес към тех. Просто са си коне, докато тия коне, където има изложби, мероприятия, първо тия коне се гледат. Нетърпелив да оценят дунавската му кобила, от Плевенско Божурище е пристигнал единственият коневът на породата Зангершай до нас, Пламен Киров, който споделя тайната около кобила Тайна да я направи сурогатна майка. И кобилата е, казва се Тайна, 4 годишна. Условието за сурогатна майка един път трябва да е раждала. Сега в момента е бременна. От известния Такис, кобилата е дунавска, с паспорт, с всичко, ще се използва за сурогатна майка, ще се вкарва ембрион на нея от Чакобло. Т.е. самата процедура все още не е станала? Не, тя трябва да роди, да си отгледа кончето и на следващата година тогава може да се използва. А защо избрахте сурогатна майка? Защото дунавските кобили са много уравновесени, спокойни, кротки, могат да износят приплода добре, да го обгрижват, да го хранат. Сурогатните майки е проблем, защото трябва да отговарят на изискването. Трябва да бъдат между 4 и 8 годишна възраст. Един път трябва да са раждали. Трябва да има височина над 1,65. Трябва да са широки кобили, с добър нрав. Да са, защото кончетата, нищо, че като се родят, не са тяхни, те ги износват, но кончето копира нейните действия в последствие. Примерно, ако има лош характер, кончето веднага почва да копира нрава. Как се казва майката? Тайна. Благодаря ви, ще гледаме с интерес и на вас лично ви желаем успех в този процес. Много ви благодаря и на вас също. За развитието на породата. Преди събитието разговаряме и с зооинженер Зорница Петкова, представител на организаторите от Националната асоциация по коневъдство. Поредно изложение, поредна среща на собственици, които отглеждат родната порода, дунавски кон. И може би амбициите ни не просто за една добра селекция, ами наистина надеждата за съхраняване на породата. С какво настроение пристигате? С какви данни? С какво можем да кажем на зрителите? Ами, въпреки студа, я пристигам с добри и топли чувства и надежди и смятам, че ще се получи едно прекрасно изложение. Макар и краткия срок, който имахме за организацията, очакваме и са тук, дори вече 6 жребеца, 11 кобили и около 12-13 кончета подрастващи. Бройката на конете мисля, че е доволно голяма и се надявам и очаквам и мисля, че ще се получи прекрасно изложение. Има ли статистика, която, например, да посочва всяка година колко новородени кончета от породата има? Да, естествено, всичките животни се водят в регистрите на Националната асоциация по коневъдство. Кончетата се чипират, в същото време те се завеждат в базата данни, така че всичко това се знае, но тенденцията последните години е за по-малко родени кончета. Но да, оценяват се кончета на една година, на две години и на три години, както едно време по същия начин е правена бонитировката в конезаводите. Добре, в такъв случай можем ли да кажем колко родени нови кончета имаме от породата Дунавски кон за 2022? Ами, мисля, че са около 100 кончета. Мъжки, женски, не мога да кажа точно, но... Ами, това е много обнадеждаващ резултат. Да, да. Определено породата е в добро състояние, както генетично, така и като бройки. Така, пред погледа на зрители, гости, стопани, журналисти започна изложението на дунавската порода. Първи на манежа стъпиха волни ездачи с демонстрация на предназначението на породата за спортна, любителска, туристическа езда и впряг. Картината досущ пресъздаде филмовата класика «Волният ездач»,
А минути след това на терена стъпиха и първите претенденти в категория жребци, за да бъдат оценени по произход, типичност, екстериор, движение и темперамент. Професионалното съдийско трио от двама зооинженери и един ветеринарен доктор от Националната асоциация по коневъдство стриктно следяха всяко копито, шия, стойка, ход. 6 на 5 жребци гордо се съревноваваха за тази годишната шампионска титла, но само един бе провъзгласен за жребец на жребците. 8-годишният хитър трети от конюшните на Красимир Динов събра най-висок сбор от точки с абсолютното одобрение на публиката и бе обявен за жребец на 2022 година от порода Дунавски кон. На първо, втори и трето място бяха класирани съответно жребците Хугър, Лихвар и Лохан. След мъжката сила, терена на конната база в Божурище се превзе от дързост и красота, представени от 8 кобили майки. Силна конкуренция, в която родената на 9 септември 2016 година кобила Хаити, собственост на Николай Евлогиев, спечели убедително над останалите претендентки и заслужени окичи гърдите си с българския трикольор на шампион за тази година в категорията. Подгласнички на Хаити станаха черната теза, тъмнокистенявата казира и 7-годишната теталия. Малко преди на арената да бърхлети най-младото поколение на породата Дунавски кон в категория подрастващи до 2-3 годишна възраст, изложението предложи истинска изненада с наслада за окото от родното ни коневъдство. В гривите на баща и дъщеря се развълнува Дунава, в осанката им се огледа България, а публиката посрещна на крака жребец Калин Първи и неговата дъщеря с дългото име Нониус 56 Хармония, подсказващо, че е родена в Унгария. Показвани за първи път жребец и негова дъщеря по време на изложение на Дунавски кон, разкри пред широката публика дългогодишният овенчан с успех труд на редица специалисти от Националната асоциация по коневъдство. За Калин Първи предаването Конете на България има не един и два репортажа. Сега ви припомняме един от тях като начало на историята и къде е разковничето за радостта от гледката баща и дъщеря. Роденият у нас, дунавски жребец, Калин бе командирован за два случни сезона в унгарският конозавод Матай, Хортобаги. Това се случи по настояване на унгарските хиполози, които съзряха истинска находка и търсен наследник на жребец-колега от линията на Калив в родната ни дунавска порода. Факта, че генетиката на дунавските коне съчетава линии и фамилии, кореспондиращи с унгарското коневъдство, дава основание през 2006 унгарците да потърсят помощ от България, тъй като по това време имат сериозен проблем с развитието на специална линия при тяхната порода Нониус. Едва през 2016 специалистът от Хортобаги разпознават в осанката на кон Калин търсеният подобрител на породата Нониус. Така през 2019 и 2020 наш Калин, о когото най-ценното се оказва генотипът, става най-ухажваният жребец от кобилите в един от най-големите унгарски държавни конезаводи. 2011-ban kaptunk meghívást egy fantasztikus lovas. Вашият Калин е откритие за нас. Истински късмет е, че той е съвместим с нашата линия D на нониусите, която у нас е заплашена от изчезване. Опресняването на кръвта ще помогне и ще отползва и за двете страни, споделя тогава за Агротиви Георги Мечи. Mert azt gondolom, hogy az előnyünkre válhat önöknek is és nekünk is. Нещо повече. Това е шанс за четирите линии на конете от породата Нониус. В Унгария една от линиите D е в много тежко положение. В Хортобаги съхраняваме малък, почти нулев генетичен материал. Затова жребецът Калин има важна роля. През тези два разплодни сезона ще помага в регенерирането на линиите, допълва и Роберт Сладек. За два случни сезона в Унгария Калин Първи успява да заплоди успешно 21 кобили, от които вече има 11 родени здрави кончета. А от вторият период на покриваното му има 10 бремени кобили. В знак на благодарност унгарците подаряват на България едно женско конче по избор от приплодите на Калин Първи. Надеждата е, дай Боже, един ден Хармония да влезе в развъдната програма на Дунавския кон у нас. След емоционалната среща с Калин Първи и една от многото му дъщери, Хармония, националното изложение на коне от породата Дунавски кон продължи с оценяване на подрастващи кончета до 2 годишна възраст, където от 7 представили се, 3 бяха излъчени на първо, второ и трето място с минимална разлика в оценките Мейза и Техира, следвани от Харизма. В категория на подрастващите на 2 и 3 годишна възраст Дунавски кончета 6 се изявиха пред комисията, която излъчи победителите отново по реда на класиране – Райза, Хохора и Моли. И като става въпрос за подрастващи,
На никого от присъстващите на изложението не убягна огромното желание на 8-годишната ученичка Виктория от Трън да крачи редом до водача на едно от представилите се кончета. Ама и ти дръзна да бъдеш днес водач, да представяш коне. Защо искаш да присъстваш на това изложение? Ми, просто обичам много конете и исках да съм с тях сега. Какво знаеш за тази порода коне? Ми, знам, че са черни, че са български коне и много добре се яздат. Ти самата можеш ли да яздиш? Да. Къде? Вие имате ли конюшна? Да, имаме към 20 кона, имаме 10 отвънка и още 10 вътре. Имаме 3-4 мъжки и останалото са всичко женски. Имате ли млади кончета? Бебета? Имаме 2-3 кончета. Как си играеш с малките кончета? Тичаме, галиме се, даваме храна и така. Искам сега да кажа на всички деца да обичат конете, да ги яздат и да ги галят. Разширен видеоматериал с всички коне-участници от изложението може да видите на нашия YouTube канал Horse Media BG, а пълни резултати с оценяването на специализираният сайт SDA Press. Следващите минути на предаването надникваме в таз годишните награди на Международната федерация по конен спорт, които за първи път се проведоха на африканския континент. Кейптаун, столицата на ЮАР, посрещна отличените спортисти на приказна гала вечер. Победителите бяха определени 50% от публични гласове и 50% от гласовете на съдиите на ФЕЙ. На събитието присъстваха представители на национални федерации, спонсори на състезания, треньори и спортисти. Първото отличие бе връчено на Алис Касбърн от Великобритания с наградата за изгряваща звезда, която вдъхновява млади спортисти на възраст между 14 и 21 години, които демонстрират изключителен спортен талант. На подиума блесна и 26-годишната сензация по обеска Шарлот Фрай, отново от островната държава за най-добър спортист. Победата на Фрай в Гран При, свободен стил в Херинки, донесе максимален резултат в обеската и място сред шепата най-добри атлети в света, които са преодолели бариерата от 90% в международен план. През 2018 Фрай спечели световното първенство по обеска за 7-годишни млади коне в Ермело, Нидерландия, и така се изкачи до върха на подиума в състезание 5 звезди Гран При в Компиен, Франция през май тази година. Под флага на страната домакин на тази годишните ФЕЙ награди гордо се развя проектът за солидарност, който бе спечелен от Южна Африка. Проектът се проведе на територията на целия континент и е създаден да издири спортисти в неравностойно положение, така че да им се даде възможност да бъдат обучавани от експерти и след това шанс да натрупат състезателен опит. Президентът по обеска на Южна Африка Даян Смит прие наградата от името на проекта и отбеляза: ние сме толкова благодарни, че проектът бе поверен на нашата национална федерация. Всички треньори свършиха отлична работа, а десетки собственици предоставиха конете си на млади ездачи. Спечелването на наградата за солидарност на ФЕЙ още един път мотивира израстването на нашите ездачи. Една от наградите на вечерта взе състезателката по прескачане на препятствия – Мутони Кимани от Република Кения. Наградата се дава всяка година на атлет, който е преследвал своите амбиции в конния спорт въпреки физически недък или изключително трудни лични обстоятелства. Блъсната от кола, докато язди понито си на 8-годишна възраст, на Мутони са и нужни месеци и дори години, за да преодолее травмата. Когато е 15-годишна, претърпява втори инцидент, но не се отказва от конния спорт. 2 години по-късно е избрана да се присъедини към академията Кавалерия Тоскана в Италия и така става първата млада африканка с шанс да покаже какво може въпреки перипетиите в живота си. С много малко време за подготовка и финансова подкрепа, тя участва в първото си състезание през октомври тази година в Сан Джовани, Италия. От своя страна, присъстващият на церемонията президент на ФЕЙ Ингмар Девос отбеляза:
Всяка година тези награди посочват най-добрите от най-добрите в нашия спорт. Сега наградите ФЕЙ 2022 отбелязват първи път с домакинство на африканският континент и е забележително, че съставът е изцяло от жени. Тази година повече от всякога наградите представляват същността на нашия спорт и хвърлят светлина върху нашите ценности за равенство, решителност и смелост. Поздравления за всички победители и ви благодаря, че сте невероятни посланници на нашия спорт. Вие гледате предаването Конете на България. Останете с нас и след рекламите. С най-бурни овации тази година бе посрещната наградата на Международната федерация за конегледач на годината. Призът отиде при Керин Едманс от Нова Зеландия. Oh, I was so shocked to have been nominated, let alone. Бях толкова шокирана да бъда номинирана. Да не говорим, че всъщност аз получих наградата Fay Groom of the Year. Просто не го очаквах. Всеки коняр заслужава да получи някакво признание за невероятната си работа, която върши зад кулисите за ездачите, каза Керин Едманс. Фей мигновено направи уникално видео за победителката, в което самата тя разказва за ежедневието си. Обичам животните. Те са удивителни същества. Зная навиците на всеки един кон, за който се грижа. Нищо не може да ми убегне от погледа. Те също много добре ме следят с поглед. Когато съм в боксовете, когато шетам из конюшната. Очакват от мен храна, вода, чистота, грижа, потупване. Често и мъмрене. Имам специален чек-лист какво трябва да кача в камиона преди да тръгнем за състезания. Имам много задачи. Не трябва нищо да забравям. Сред най-важните неща са талисманите за конете преди път. Всеки кон си има плюшен фетиш, който му носи щастие. Ако трябва да си призная, работата ми доставя огромно удоволствие, но най-трудното е дългото работно време, дългите пътувания. За да си добър конегледач, трябва да правиш компромис с личното си свободно време. На практика такова липсва. От 18 годишна съм с конете. И аз наистина бях в шок, когато разбрах, че съм номинирана. А за мен наградата беше изключително признание. Смятам, че всеки конегледач трябва да има някаква форма на признание, казва щастливата Керин, споделяйки своя дълъг работен ден. В края на този брой няколко минути за две предстоящи събития, организирани от Националната асоциация по коневъдство. Първото с адрес Сливен – изложбения център по животновъдство, където на 10 декември, събота, от 11 часа ще се проведе годишното изложение на коне от ресисти породи. По традиция събитието събира над 30 коня, които ще дефилират за оценяване пред комисия, а на място ще бъдат запрещици, треньори и развъдчици от цялата страна. 6 дни по-късно, на 16 декември, петък, от 14 часа в град Априлци, Националната асоциация организира среща на собствениците на коне от породата български тежковозен кон. Форумът ще представи генетика, селекция, линии на породата, състоянието и към днешна дата, както и теми, насочени към бъдещото развитие на тежковозния кон у нас.